Здравейте хора, аз съм Бумфист и както обещах, днес ще записвам на живо в Twitch на дата 28.7.2016 година от 9:30 на 20:30, нищо че и 29. Не сме много точни, няма значение. Ще записваме на Outlast. Да мине малко на фулскрин. Може малко да ми лагва обаче. Не, едва ли. New Game. Аз не знам. Не съм учил английски, смисъл. До 7-ми клас сме учили руски, след това учихме английски и немски. Обаче не съм много добър. Зачакаме. Ето. Сме нацепени. Возим се в S класа. И ще имаме тук радио. Мале. Направо, нямам думи. Много яко. Чувал съм много добри работи за тази игра. Един приятел ми каза да играем и ще кажам, какво толкова? Окей. Ще снимам. Той вика, какво снимам, ще направо стримвай. Почвам и ще стримвам, после ще го запиша и ще го кача в YouTube. Чакам. Последен път да видя дали всичко е изрядно. Да. Снимам. Екстра. Опа. Сега спираме. Не знам абсолютно нищо за тази игра. Така. Майче е време да слизаме. Нали? Приятелю. О, какво това е? Опа. Така. Нещо си. А вие може да си цъкнете, нали, да спрете в YouTube или на стрима и си го прочетете. Нещо тук пари виждам. И така. Значи трябва да експлорваме и да заснемаме неща. Си има малко батерийки. Камерата, разбира се. Какви журналисти сме без камера. Мале. Колко мегапиксел. HD. Екстра, бе. Това са... Що и аз нямах една камера. Мога да ви уверя... Стойте, бе. Всъщност... Аз съм намалил звука. Да. Да. Пак съм. Как мога да играм с намален звук? Това е Outlast. Увеличавам на макс. Един момент, сещам само си изгаси лампата. Така, тук съм. И започваме. Мали. Тук тап. Окей. Мале, това е наистина. Аз съм си увеличил и слушалките на макс. Окей, това сега как ще го прескочим? Това затваря ли се, бе? Да. Добре, сега как ще минем? Наистина сега... Добре, какво правим? О, тук има нещо, мече. О, камера. Окей. Това въжи ли? Опа. Left mouse button open. Ето бе, това е десен. О, той било отворено. Сега е. Какво? Така. Тук духа як вятър. Май ще настина. Затова по-добре да ходя вътре. Тук това са портите на Ада, портите на Outlast. И трябва да вляза вътре. Тук има някакви кули. Аз викам направо да разбиваме вратата и да влизаме. Качи се! Ай се качи утре. Добре.
Защо просто не отворят вратите? Какво толкова? Най-много няколко от качалките избягат обаче. Айде бе, откъде да мина? А там има... Сега ако отворим и тази врата, това ще се окаже гати... А не, тази за остане тук. Добре, откъде да мина? Това е impossible просто. Може да се измори вече. Не, как? Това... Не! Абе, как бе? Как се лутам тук като някакъв неграмотник? Тичай! Журналистче. Нема отслабнеш. О! Ето бе! Това не е играта бе! Какво това скеле бе? Това е ремонт ли? Как се катерим? Мале, каква тая музика бе? Мале, какви сме нинджи? Мале! Давай, врато. А тук... Така... Време! Какво е това напрежение, бе? Я! А не. О, отворен прозорец ли, бе? О, вътре сме! Оп! Окей, аз... Не виждам много. В смисъл. Май, как се пускаше? Как се пускаше да ми светне? Окей. Хайде. Опа, как... Абе. Тук е доста объркано. И заплетено. Какво изпище така, бе? Добре, тая игра е брутална просто. Сега ако тук има някакъв звер... Окей. Тук минахме като абсолютните мишки. Батерийки имате ли, бе? Ето тук има батерийка. Екстра. Има ли още? Трябват ни батерии. Не. Нищо няма тук, бе. Тук ме е страх да отворим. Но за батерии ще направя всичко. О, тук има някакви документи. Така. Аре, видим какво пише. Документи, ето това. Така. Дъра. 222. Така. Така. Както и да е. Нищо не разбирам. Ще затворя вратата. Добре, че затворих толкова силно. Окей, там няма да хода. Влези вътре. Добре. Защо тече кръв по дяволите?
Така. Но има батерии. Едно положително нещо тук. Какво е това, бе? Това майче е черва. Или пенис, не знам. Доста окървавен пенис. Така. Има някакво стъкло. Заключено. Добре, нещо ми тръща вратата. Предполагам, че трябва да отворим. А, не, заключено. Екстра. Так му си мислех, че става страшно. Дай, бе, брато. Хопка, шама. Той не моля да ходи по-тихо. Опа. Опа. Тук става нещо. Тук някой претича. Има ли някой? Добре. Тук има нещо, така че... Шахтата е чак там. Не ми остава да... Какво е това, бе? Мале... Това ми изкара акъла, бе. А, така, зумвам ли, бе? Добре, това наистина... Каква тази музика, бе? Мале, тази музика е много брутална. Добре, как по дяволите? Да си пусна камерата да свети, бе. Искам светлина. Аз ще цъкам всички копчета из клавиатурата. Ще разбера. Добре, не е това. Аре, пак ли го цъкнах, бе? А, ето. Как беше? Окей. О, това не е просто. А какво ми мина пред очите? О, то спичака е паднал. Ай, сте бутнах, сори, лаце. Ти си стой там. Добре, тук защо има толкова мухи? Или поне така се чува. Какво? Ти си жив ли, бе, братко? You have to get the fuck out of this terrible place. Брато, не ти завиждам. Това трябва да го отворя сега. Мале, след всичко, дето взе... Какво това, бе? Както казах, не ти завиждам. И на теб. Моля те, бъди заключена. Мокни, бе. Добре. То сме избяга. Да избяга. Ох. Този беше огромен. Това беше, да. Какво? Абе, къв си ти, бе? Къв си ти, бе? Бори се, бе! Абе, бори се, бе, приятелю! Къв беше то хълк, бе? Ека ти мутанта. С това, какво е това, бе? Мале... къв си ти, бе? Аз съм Джони. I see. Merciful God, you have sent me an apostle. Абе. Guard your life, son. You have a calling. Пощади ме, моля ти се. Това дебеле ми изкара ангелите. Мале. Какво? Жив съм? Аз съм жив.
Аз съм безсмъртен, бе. Какво очаквам от себе си, бе? Аз съм най-силното същество. Опа. Той си не е имал късмет. Така, добре, това го... Опа. Това го снимаме. Вижте го. Той спи. Защо спиш докато работиш? Простак. Той изобщо не е умрял. Не. Добре, трябва да четем и това. Предполагам, че е документ. Както казах, не знам английски. Ще се опитам. На където, докато не намерим нещо. Докато не ми излезне късмет, ще обикалям явно тези дупки. Щом оцеляхме от Хълк, значи ще оцелявам от всичко. Това беше брутално. Тук има само компютри. Ще видим да влезам от Twitch, да видим дали ми следят стрима. Ще е много приятно от тяхна страна, няма да затварям. Не, след като чух колко шумно затваряш, брато. Ой, да съм има нещо. Добре, това се печата направо. Доста приятна стаичка. Какво е това? Батерия! Добре, ай вземи. Окей. Ой, тук да се скарием до края на играта. Май не. Разбира се, ако... Дали са ме наблюдавали? Че ми колко часа? Няма как да е толкова смисъл. Това е счупено, защото стрима ми почвало 9:30. Ти бачкаш ли? Моля те, отвори се. Добре. Минаваме насам. Кенефа. Момент. Добре, какво? Това е туалетна. И това минава за туалетна. Не. Не ми се идва тук. Още едно работно място. Няма да минавам там. Опа! Ето тук. Ние паднахме отгоре. Значи... Прекъв си ти. Пред това видяхте ли? Това не ми говори нищо добро. Но... Тъй като е страшна игра, предполагам, че... Добре, моля те, брато. Само по-тихо. Отваряй. И затваряй. Тук батерия нещо. Не. Тук. Добре, какво си правя? И тук какво? В това, бе. Ръка. Бати му ударната ръка. Може би единственото яко нещо в тази игра. Какво? Бати гадното. Добре, направо ми става гадно. И то също спи на работно место. Батерия! Какво стана? Ега ти има мощния компютър. Само шляпа ми става. Кръв. Тук не беше отворено. Добре.
Нямам кейкарт. Така ти тъпото. Ще разбия прозорците. Там е друг път. Добре, що секюритито не се е скрил там? В смисъл, аз определено бих се скрил там. Що има единственото неразбито място. Я? Още документи. Така. Така. Окей. Както казах, вие си спирайте, четете си. Просто... Нали, не ми е удобно да спира в момента, защото съм много хайпнат от играта. Why should we have to pay for it? Why do we have to die? Walker will kill us just for being sick. We're still people. We didn't choose this. Добре. Тук ще се крия. Предполагам, че там се чуха всички тези гласове. Изход. Сега изхода на работи. Добре, какво това скапано заведение? Значи... Повече няма да се връщам тук. И надолу ли има? Не. Приятели, викнат си техник. Така. Добре де. Са тази вода. Къде изтича? Моля да кажете ми, че е заключено. Yes! Едно хубаво нещо в тази игра до сега, освен ръката. Тя беше наистина много модерна. Ти пачкаш ли, бе? И добре, това е много модерно. Добре, и все пак. Бачкаш ли? Печавно е изпуснал транспорта. Това там? Да. Човек. Не знам дали е жив. Но не. Добре, натам ходих. Натам. Там има асансьор. Докато спящия не се събужда. Значи... Добре де. Искам да хвана асансьора. Не става. Така. Не, заключено. Добре, тук ще се въртат 10 минути, бе. Там е... Он е ненормалния, какво седи? Нещо изпускам. Добре, какво? Айде, моля те, поне ти работи, моля те се. И ти ли не работиш, бе? Добре, там е туалетната. Там е туалетната. Опа! Това чухте ли го? Това беше доста страшно. Добре. Между друг съм на затворена врата и... Опа. Ако нещо ме нападне в гръб,
от оня дебеля гигантски Хълк. Да видим това дали ще работи. Не. Добре бе, на къде бе? Добре, един момент. Да проверя в чата. Някой е писал нещо. Не. Добре, де, къде е това? Аз де-факто в този епизод не направих нищо смисъл. Смисъл не направих абсолютно нищо. Нападна ме дебеля, видях модерна ръка и до тук. Взех няколко батерийки и не мога вляза никъде. Нито да изляза. Тук ходих и се разхождах. Я, това затворим вратата. А тук като свети нещо. Това е нещо. Документче. Добре, може би ще направим нещо. Тази игра може да направи нещо, както казах. Така. Апа! Добре, как да презареждаме? Да презаредих без диск. Не. Така. Добре, защо не гледам повече, когато... А? Добре. И пак не ми помага нищо. Ноп. Добре, абсолютно. О, какво? Нямам така, може би се крие зад нещо. Това. Цъкаме. А, той. На Air мисля. Окей. Батерика. Аре бе, една батерика. Ето къде бяхте служили. Добре, това го видях току-що. Какво е това? Окей. Добре, какъв сега проблема си мина? Как си, приятелю? Добре, опа. Какво гледате, бе? Добре, бе. Вие сте огромни изроди. Добре, това просто много гадно. Тук нещо, не. Добре, каква е тази музика? Ай, ще тръгвам. Чао, баце. Не. Търди има нещо тук. Смисъл. Толкова много време търсихме това место.
Не може просто да няма нищо. Добре, бе, пичаги. Аре, кажи нещо. Или ти, направете нещо. Гледаме телевизия. Това съм гледал вече. Ей! Фу се чешеш, бе? Фу, ще пребием. А то млакво диша тежко. Явно няма нищо. Насам. А та музика... Хипердозант. Аре, чао, баце. Явно няма нищо тук. Не мога да открия нищо. Ще продължа някой друг път. Благодаря, че гледахте. И, нали, приключвам с това. Стримът продължава. Сигурно с... не знам... с... предполагам лига или ход с нещо по-веселичко, нали, по-неутрално. Това е много скери. Не за мен. Сега е време за малка почивчица. Защото доста ми дойде. И ще се видим малко по-късно.